И така, Европейската комисия отправи последно предупреждение към България да въведе обществени поръчки и в частните болници. Разминаванията в цените на едни и същи лекарства в държавните и частните болници са в пъти, като за едно от лекарствата, онколекарство, разликата достига 28 пъти, засече разследване на BTV. Защо се получават такива драстични разминавания в цените и ще успее ли този път парламентът след няколко неуспешни опита преди време да въведе обществени поръчки в частните болници, които ползват финансиране от Здравната каса? В студиото е доктор Дечо Дечев, бивш управител на Здравната каса. Здравейте, доктор Дечев. Здравейте. Да почнем от там. Защо стигнахме до тук? Защо трябваше Европейската комисия да се намеси, за да регулира цените на лекарствата за държавните и частните болници? Според мен Еврокомисията не се намесва, за да регулира цени. Тя се намесва принципно. За да ни даде червен картон да оправим тези разлики. Не, за да равнопостави, както е по закон, всички участници на пазара. А това дали цените са по-високи или по-ниски, съвсем отделен въпрос. За да разбере нашата публика обаче точно в какво се касае проблема, ще ми позволите така съвсем накратко да кажа първото нещо, че проблема, който касае това, което казахте като анонс, се отнася само за лекарства, които се заплащат от касата извън цената на клиничната пътека. Второто нещо, което трябва да се знае, че в тази група, това са почти изцяло онколекарства, а проблема се касае само за онколекарства, които са паднали от патент. Тоест там, където има за един препарат лекарствен продукт, повече от един производител. И там се получават тези разлики. Третото нещо, което трябва да кажа, за да е ясно точно къде е проблема, е, че трябва да проследим, трябва да е ясно, че в целия този процес, докато отиде един продукт, за да се плати от касата, има 4 етапа, през които преминава, като цена. Производителя, чрез своя представител в България, го внася. Но тези 4 етапа, те зависят и те се отнасят и за частните, и за държавните болници, за всички. Да, те са по закон. Те са по закон. Производителя го внася. Когато производителя регистрира цена в Националния съвет по цени реимбурсиране, той регистрира цена не по-висока от цената за този продукт в 10 европейски държави, други. Сега, обаче, между регистрирана цена и тръжна цена след това има огромни разлики с пъти. И там ли се получава разликата за частните болници? Там се получава разликата. Значи, производителя регистрира цената си и тази цена, която се получава в този съвет, е нейният таван. Тоест, тя не може да бъде по-висока от това, което той е регистрирал. Но може да бъде включително с пъти по-ниска от това, което след това се вижда в това, което заплаща касата при някои болници. Така, значи, производителя го внася. По закон след това, за да отиде в болницата, трябва да го купи търговец на едро. По закон, този търговец на едро не може да увеличи цената, на която го закупува, с повече от 4% или не повече от 10 лева. Добре, как така отива в частните болници, така, не с 4%, а от 4 до 28 пъти? Пъти това, повече, по-голяма това цена. Това е големия проблем, който изобщо не касае директивите, европравилата. Говорим за две европейски директиви, тоест, които според Еврокомисията се нарушават. Закон, който ако се спазва, изобщо такъв проблем няма да има. Тоест, казвате, че ако се спазва закона, разбира се, да се ограничи наценката само в тези 4%, така нямаме е записано нужда в закона. Да правим... Това, което аз знам и казвам, че производителя продава на всички на една и съща цена. Тоест, купува един търговец на едро един продукт, той се появява примерно за 50 лева в една болница, която провежда ЗОП.
Същия търговец купува пак на същата цена този продукт, продава го в частна болница 20-25 пъти по-скъпо, отколкото го е купил. Добре. И всъщност, къде е разковничето на целия проблем? Защо се получава така? Разковничето на проблема е, че някой в държавата трябва да проконтролира как след като пише в закона, че 4%, 4% се получават в пъти. Се получават 2500%. Добре, т.е. държавата не контролира този процес. Знае ли го държавата това нещо? От нехайство и безстопанственост ли не го контролира? Или не го контролира по други причини? Не мога да ви кажа какви са причините. Впрочем, мога, обаче и да ви ги кажа, аз ги казвам... Кажете ги. Казвам ги отдавна причините. Сега... Важно е да се знае, че всичко това, което го обсъждаме, формира една печалба на определени от частници на пазара, която е от няколко милиона месечно. Говорим. Тази печалба... Тази печалба не е ли на гърба на всички нас? Защото от държавния бюджет пари отиват в здравната каса. Защото тези пари биха останали за други лекарства. Да. Нали, най-малкото. Най-малкото. Така, а да не говорим, да, че ако няма нужда от други лекарства, тези пари биха останали в държавния бюджет. Сега... Държавният бюджет се финансира от данъците ни. Част от парите в държавния бюджет отиват в НЗОК. Те отиват точно... Значи това са пари от 8%, които внасяме всички ние. От здравните вноски. Точно така. Добре. От здравните вноски. Пак от нас. Всички нас. Пак от нас. Точно така. Да. Тоест... Ние сме веднъж ощетени от тези наценки в пъти на лекарствата. Втори път ще бъдем ощетени, ако Еврокомисията заведе дело срещу нас, ако не искаме да оправим тази практика. И ако загубим делото, което ако остане сегашното положение, може би ще стане, ще ни наложат финансови санкции, глоби. Тоест ние втори път, глобите се плащат от държавата, от държавния бюджет, т.е. втори път данъкоплатеца ще трябва да извади ни пари. Дори да загубим делото. Това не гарантира, че няма да продължава абсолютно същото. Защото в частни лечебни заведения, групи от частни лечебни заведения, защото на пазара има три много големи групи лекарства, такива болници, частни болници, те имат собствени търговци на едро. Когато дори да ни осъди Еврокомисията за правим ЗОП, има десетки начини, по които можеш да редуцираш този с който ще направиш договор. И ако те пак направят договор с собствената си фирма за лекарства, тя пак ще го продаде. Добре, 25 пъти по-скъпо. Държавата защо позволява болниците да имат собствени търговци на едро? Държавата, значи това са частни болници. Държавата не контролира частните болници. Частните болници си имат техен принципал, който е... Да, но може да контролира наценките. Нали, това казвате, държавата че няма контрол на наценките. Държавата е направила закон, в който прави... е написано пределно ясно. 4% може да сложиш отгоре наценка. Ако болницата си прави собствена фирма търговец на едро, болницата... той скупува от себе си на високи цени, така... цялата печалба отива в болницата или в нейния собственик. Да, и в крайна сметка, добре, вие казвате 4% наценка и този процент не се контролира. Именно при продажбата от търговеца на едро към частната болница. Да. Кой трябва да контролира този процент, да се спазва тези 4% наценка? Значи, пише го в закона, кой трябва да контролира. Сега, това не може да бъде Националната каса. Първото нещо. Защото Националната каса може да контролира договорния си партньор. Т.е. за колко го е придобила тя. Нали, като болница. Оттам нататък няма право, нали, да отиде по веригата. Но имате НАП. Имате изпълнителна агенция по лекарства. Имате още ред начини, по които някой може да провери за колко го е купил търговецът на едро и за колко го е продал. Така, а защо не го правят? Нали, в надзора на касата по право влиза председателя на НАП. Значи това му става пред очите. Има член замминистър на финанси, замминистър здравеопазване. Те са
там в надзора. Това им става пред очите. Добре, защо не упражняват контрол? Мога да ви кажа защо не упражняват контрол. Значи, сега, след като... Публично известно е, че големи участници на пазара в последните години кадруват, имат техни хора, нали, в ръководство на тези министерства, в касата. Може би там е заровено кучето. Тоест, освен търговци на едро, които си създават определени болници. Не говорим за всичките, нали? Трябва да уточним, категорично, че не става въпрос искам за всички да частни болници. Че от данните, които имам аз, има частни болници, които си закупуват на цени, на които си ги купуват, на които би трябвало да ги купуват. Какво показват вие, понеже носите някои данни? Не, просто имам данни такива, които, нали, доказват това, което изнесаха в BTV, което преди време и аз казах, че има разлики с пъти. Има. Ето тук мога да дам един конкретен пример, нали? Без да казвам, или ако искате, ще кажа имена на болници, няма проблем. После, примерно, продукт, който три болници държавни го купуват между 37 и 47 лева и три частни болници, които го купуват за 939 лева. Разликата колко пъти е? Еми, 25-6 пъти има. Сега, ако трябва да е. След това, 7 държавни болници купуват един продукт между 30 и 50 лева и 4 частни между 830 и 950. Пак толкова. Пълно е с такива примери. Добре, след като Европейската комисия сега поставя въпроса на масата и отправя предупреждение към България, последно, колко преди това предупреждение е имало всъщност? Ами, до 2012 година частните болници трябваше да правят търгове. 2012 година това се отменя. Сега, искам да бъда категорично ясен. Аз също не мисля, че частните болници трябва да правят търгове. Не е въпроса в търга. Пак повтарям. Въпросът е в контрола, да се спазва действащо законодателство. И да има ефективен контрол по веригата. Производител, търговец на едро, болница. Това е. Нямате нужда да приемате нови текстове, нови закони. Ако това нещо се прави, всичко си идва на мястото. Няма нужда, пак повтарям. И аз също мисля, че търговете ще утежнят работата на тези болници. Защо? Защото съм бил в болница, която трябва да прави зопове и знам, преминаваш през, да не казвам какви обжалват проблеми. Поръчката обжалват. Примерно проблем, който те ще го решат в, да кажем, рамките на един час, от кой да си купи апаратура, от кой да си купи изделие, консуматив и така нататък, една болница трябва да чака по някой път цяла година или повече. Добре, но зад паравана на този реален проблем, който съществува с обжалването на обществените поръчки, да, спирането на закупуването на лекарства, да, се получават ето тези разлики, фрапиращи над 20 пъти. Не заради които... това. Разликите се получават, защото не се спазва, пак повтарям, действащ закон. Това имам и аз предвид. Това е. Просто някой трябва да стои на място и да ги провери. Те са ясни нещата, те са видни. Тук нямаме спор. Тук не се спори, трябва ли да има търг или не трябва да има търг. И да има търг, пак ви казах, има начини, при които да се избегне, да се избере подходящия търговец на едро, който ще го достави. Добре, мислите ли, че след това предупреждение на Еврокомисията вече ще се вземат мерки, защото този проблем е от години, говори се, разследвания журналистически има, изказвания има. Вие сте говорил нееднократно през годините по този въпрос. Аз съм говорил, че болниците не са равнопоставени. Когато го казвам, аз го казвам, че съществуващия начин на работа в държавна болница е значително по-тежък и труден и тромав, отколкото в частна болница. И аз не искам частната болница да бъде, нали, като нас, така държавната. Точно обратното. Защото това утежнява работата. И това има разминаване, че повечето хора казват, ама ти си против частните болници. Не е верно. Тяхният начин на работа е много по-ефективен, по-правилен. И това се вижда в процентния дял, който имат. Само за 5-6 години те преполовиха държавния дял, защото работят по-ефективно и по-добре.
но няма нищо общо към казуса, който е тук. Просто държавата трябва да си влезне в ролята и да спазва законите, които са приети. Разбрахме пи. Само, това че моя въпрос беше, тя от години не го прави. Сега смятате ли, че след като Брюксел отправи предупреждение, ще се вземат от мерки? Години, и ще има контрол. От години има хора, които това го спъват. Ако помните, 2019 година в края, аз го изнесах като проблем. Обещаха, че до 10 дни ще има промяна в закона. Текст. 10 дни станаха 700 дни. На 700-ния ден се появи един текст, който изобщо не работеше. От тогава минаха още 700 дни. 5 години станаха, в които това нещо продължава. Означава, че някой има полза да се огледат кои са вътре в надзора, да всичките, които работим в тази система, много добре знаем кой е човека, който ги движи тия неща и тия неща ги спъва. Много добре го знаем, кръга от хора. Обвързан тясно с вече много мощни структури частни. Това е. Добре, истина. Да се надяваме и държавата да го открие и да се вземат мерки. Държавата го знае, дай Боже, да предприеме неща, които са длъжни да правят по закон. Тук не се иска нещо ново. Добре, разбрахме ви. Много ви благодаря, доктор Дечо Дечев, в студиото на предаването Брюксел 1.